Здравейте, аз съм Джери и сега ще ви покажа моята колекция Модна академия кученца. Ето това кученце тук. Чака и този да му отворят, да му направят прическа. Тези двамата чакат до павилиончето за сладки. Ето там има едно котенце, обаче ето това. Тези учат и госпожата им взела телефоните и те заедно учат в една книга. И тя ми казва. А този пък, той е шеф на всичките кученца, урежда, прави всичко и за това му е касата. Това се снима на подиума. А това пее, а то изпълнява песните. И това е от мен, Джейли, Модна академия, колекция кученца. Довиждане! Само да кажа, сабскрайбвайте канала ми и гледайте моите клипове. То ще ви изпиша там Джейли клипове, няколко там.